Николов най-вероятно ще заиграе на фланга. И веднага с топката тръгна Кирил Десполов. Беше спрян обаче много чисто. На Пирини сега пространство пред Мирослав Будинов. Отбягането обаче там от Александър Ханс. Чиста играта на бързи. Топка за Нар. Дали ще догони ганайца? Александър Ханс влиза с пагат на бързилица. Ъгъл в удар за Левски. Жава Нар. Центрира Костадинов с глава. Върши така синята атака, пък Александър Ханс се понася напред. Това е един съвсем различен от 29-ти от Пирин. Кострена, словакът. И пак Ханс, Дани Младенов, върнал се да я получи. Муеци. Венци Василев. Хубаво подаване към Георги Божилов. Правата трибуна нееднократно заявяваше, че и неговата цел е изграждането на козирка на сектора. Начално сега пък е в Пирин в търсене на обиграване. Повече минути за изява. И Ланс тава волтанду на позиция на импедименто. Мили Савлевич. Още веднъж топката е подадена в наказателното поле. Много, много важна на играта и е при това нарушение. Тук някъде е момента, в който спокойно да ви напомня, че може да гласувате за играч на двубоя между Дунав Русе и Пирин Благоевград. Това нещо може да сторите на сайта GongBG. Продължава да владее Арсенио. Добре се измъкна от шпагата на Антон Костадинов. Чака почването на Сесиньо. Той се надокосена към Кешеро. Страхотно опита Кешеро да... Контузи през седмицата лекува Кастилян Николов. Даниел Младен. Натанаел. Александър Ханс снима. Божилов. Взе си пак топката на Маня Мили Савлевич. Не успя. Привържениците на Дунав Русе връчват от сезон 2006-2007 насам. Опита да се утвърди в елита на българския футбол и да запази мястото си в първа професионална лига. Феновете на домакините към техния отбор, въпреки призивите, пък Сандев, Ханс, Станишак, Кутев, Жоао Пао тръгна да се измъква от Кристиан Куштърна, пресечено само... Джелилов, Ханс надскочи. Дефанзивен полузащитник, а тук видяхме, че свърши страхотна работа отново обаче. Александър Ханс. Всичко това в рамките на година и половина преди да премине в Берое. Орлин Старокин пък през миналия сезон записа 12 мача и натрупа 8 жълти. Подготвя се дебют за албанеца Ндоемо. Се чакаше да получи той разрешение да играе за Пирин. На 22 август договорът между... Александър Ханс към Кристиан Куштърна. Хаска вкара за 1-0. Аргилашки. Висока преса от страна на сините. Успяха обаче все пак, след като Ханс и докосна топката. Тук пред опразнената врата. Everton Senna. Buscou a jogada pelo meio com o Bruno. Pelo meio, faz a jogada, o passe para o Léo Moura. Dominou, camisa 10 do Santa, fez o cruzamento. Afastou Alexandre Ranz, de olho no jogo. Alexandre Ranz. Boa bola que chega lá na direita para o Ivan. Nesta sexta, hein, depois de velho Chico. Ti empata o jogo para o Rosário Central. Rosário, mensagem dele aqui em frente as sociais do clube. E o Santa chega pelo lado direito com o Raniel. Desarmado por Alexandre. Alexandre toca. E o Branco. Alexandre Ranz. Abraham. Pois não? A última alteração aqui no Rio Branco, hein? Pião.
Alexandre Hans.